Fatmenin esi gelsin buraya yanımıza. Hadi bakalım Fatmenin'e. Hoş geldin Fatma anne. Специален подарък за спаването от бабата. За спаване. По поръчка специално покривало. £500, £500 идват от баба Фатме за булката и младушеница. Жива и здрава да е бабата. Бирой на Васи Гелсин. Тя бъде гели, сте те върши, са на гърс. Aga, hey, Hüseyin aga, buradan bakarka sana bankumat gibi göreyim seni. Hadi bakalım güzel agam, esnaf agam, serbest agam, Şefano Portburgaz. Сисито и Йогито и те да дойдат при нас. Той Йогито тръгна. Айде, Сиси. Юз, икюз, ючюз. Шакирле. Адиден. Саосун, варосун, нараватлилар. Кеселерне берекет. От него? А, ти си отделно. Само малко да се завъртим, така или така, че... Той момче после файто с много... На хиляда спираме, добре. Сто. Двеста. Триста. Четиристотен. Петстотен. Шестотен. Седемстотен. Осемстотен. Деветстотен. Хиляда. Хиляда и сто. 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000. Чакай само да ги пусна. Триста. 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 3800, 3900, 4000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 5000 лева от моя братко Хюсеин. Жив и здрав да е! Пуши, ла, ла, пуши. Аллах, ора, тачок версия. Ти си златен банкомат, ти ме правиш най-богат. Околен живот на осто, врата влиза твоя чок. Ти си златен банкомат, ти ме правиш най-богат. Околен живот на осто, врата влиза твоя чок. И четвър, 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 кинела. Zıngır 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 zıngır, zıngır.
orkestra. От Огнян Станков. Да не забравяме другата седмица в неделя, да не става, нали, като предизборна кампания 24-112. Нашето момче. Браво, браво! Не, нека да го издигнеме, нека да имаме един бургазлия, на който можем да разчитаме във всяко едно, във всеки един момент. Това означава, че имаме много силен човек тук покрай нас. Не много силен, прекалено силен. Прекалено силен. Аплодисменти за най-новия кмет, аплодисменти! 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 100, 200, 300, 400, 1500 лева от моя брат Огнян Станков, кандидат за премиер. Да не забравяме 24-112. Айде за моето братле, един хубав кючек. Ла. Къщата ти, къща, парите ти, пари, колите ти, коли, най-богатия си. Къщата ти, къща, парите. Ермелевта бахриче. Че чевирче звагай цканты я глагам. Хайде бака вам кизелалам. Я не аптын сен, ала бен сен и таны ямадым. Темин башка идын, шим башка гелин яныма. Дон ачичик бөле. Камера чексин бізі кизел. Ермелев аламдан бана гелин. Alam giymiş beyaz bagajları, Hüseyin'in bütün hayatı beyaz güzel olsun diye. Agi, agi. Ey, ubaçı braçet. Изкара училище за банкер и веднага всички пари през касата минават. Без извлечение не става. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 3000 лева! 3000, 3000. Айде един хубав кючек за бабата и дядото. Епа! За! За! За най-прекрасната баба и за най-прекрасния дядо, но официално! Яша Шабан! Браво! 3000 казахме до тук. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000. И 50, и 100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000. Парите станаха 6000 лева. От бабата и дядото. Живи и здрави да са, Господ дълги години. Здрави да ви дава.
Hüseyin'imin hiç kara günü olmasın, hep beyaz günü olsun, böyle yaşasınlar. Haydi edin küçük. Haydi. Благодарим на оркестъра. Халил агамын агалары, кардашлары келсин янымыза. Юзлев Гели абламын Асандайсындан. Халил агамын агалары, кардашлары келсин янымыза. Ти ко правиш там, ме? Ела ти тука, не дей духай балоните тука. Ела да дадеш малко енергия. Бин лев кимден гели, абе? Бин лев гели Ömer амучасындан. Sağ olsun, var olsun. Hadi bir oyun havası. Haydi le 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 hadi. Yaşa. Necdet amcasının hanesinden 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300, 20, 40, 60, 80, 400, 420, 440, 460, 480, 500, 520, 540, 560, 580, 600, 620, 640, 660, 680, 700, 2, 4, 6, 8, 700, 800, 820, 840, 860, 900, 920, 940, 960, 1000. Ha? 1000. 1020, 1040, 1060, 1080, 1100, 120, 140, 160, 180, 200, 1200 pound. Sağ olsunlar, var olsunlar, keselerine bereket. Allah size daha fazla versin. Hadi bir oyun havası. Haçko. Dayı, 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 dayı. Dayı, dayı, çak, çak, çak. Dayı, dayı. Hoppa. Hoppa. Dayı, dayı. Müzik.
гледащите, 1200 паунда казахме от семейството на Чичо Неждет. Aziz amcasından, ailesinden 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000 лев пара, 3000 лева. Жив и здрав да си, Господ повече да ти дава. Айде един кючек! Кючека продължава оригинално за най-добрия перкусионист. Айде, брати! Едно соло барабане от тебе! Sağ olun, var olun. Trikle de leva kazak kapı. Kazak. Güveyim bratu, çetka sandan. Vuyço, minimal kutuka işte otu. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лев пара или 1000 лева от братовчетката на Азетия. Айде един кючек! Seven sayan buyursun dakımıza. İçi ila. Neredesin aşkım, buradayım aşkım. Aç aç ama aç. Seven sayan buyursun dakıya. Şefkat Ana Karahangol. 100, 200, 300, 400, 500 leva od. Karahan'la Gülçeray'dan. Sağ olun, var olun, kesenize bereket. Tekel sana fren. 100, 200, Zümbül'den sağ ol, var ol, kesene bereket. Hadi da verim. Моята сестра да дори след тук жена ми с моите деца. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Кралица! Ира!
gledaj tijekva granica. Odgovata tobe dite kad tu si mlada korica. Taj je večer bila moja psičko ti eše sica. Ima žete i žetite ti za više pej granica. Više i po kopkata i pogleda. Top ti si top top, ti si sve sve sta. Rok ne da priletala, bože sve ta. Ama to, ti si sve sve sta. Vište ja me, vište ja me, gledaj te je kva granica. Okovata dobe, ti te kretu si mrana konica. Taj je večer bilo moja psiješko ti eše sica. Ima žete i ženite tje za viša te i kraljica. Hiljada i sto, hiljada i dvesta, hiljada i trista, hiljada i četristoten, hiljada i petstoten leva od majka mi, bašta mi i sestra mi. Živi i zdravi da se. От Вуйчото на Каймет. Това от моето семейство. Сто, двеста, триста, четиристотен, петстотен, шестстотен, седемстотен, осемстотен, деветстотен. Хиляда лева идват от мене, от моето семейство. Господ ми даде златна жена. Господ ми даде златна жена. Тя е моята дясна ръка. За нея ще работя максимално. С нея да живе уникално. Господ ми даде златна жена. Тя е моята дясна ръка. За нея ще работя максимално. Четиристотен лева от M&M Jeans. M&M Jeans, 400 лева идват. От Миро, Вълка на Алята. Вълка на Алята, нали това казвам? 400 лева. Айде за Миро един кичек. Шефа ми е като пичан. Шефът ми всеки го обича. Собате Миро, поздравай оригинално палене. Няма друга фирма като наша. Айде бе Миро, айде бе брат ми, първи номер ни е све. Айде бе Миро, айде бе брат ми, номерено ни е све. Айде Миле, Миле, айде! Айде бе брат ми, айде бе Миро, номерено. Добре оркестра. Белатин, какво направи?
koymuş. Продолжаем со следующей. Айри Самусу Миро! Amari firma budvari ho na miro firma ta nomeno o porot na shukari 100 200 300 400 500 lev edvat ot zümbülle rayimden maiktana krasnike Майката на кръстника, живи и здраве да сте! Раймин къс кардашимдан, Анифеден. Златна паричка за булката изете. Пилисе, 100, 150, 200, 250 евро идват от... Хамзайла Ачеде, майката на кръстницата. Живи и здраве да сте! Двеста лева идват от на кръстника племенник, брат му. Живи и здрави да сте! Айде едно късар ангелсен. Късо. Fatma ile Ali'den 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600. Kıymetli kocası gelsin 2 dakika lično. Bırçedinden emin genden, Germandan. Almana selam. Haydi ano kasu 20 grama kafe. Başka mı? Aynı. 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000 lev para. Sağ olsunlar, var olsunlar. Alman'a kucak dolusu selamlar. Selamlar. 200 lev geliyor Cüneyt'le Sefadin'den. Sağ olsunlar, var olsunlar. 100, 200, 300, 400, 500 lev para geliyor. Şafer'in anasının babasından, Papi ile Nasko'dan 500 lev para geliyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Stoleva idva tut mitku idi da uçun çevrek od kolegite. Yaşo vez Gorigov. 100, 200, 300, 400, 500, 600, Orkestra, 700. Ако обичам, ако по-тихо. Еду излев гели Лоло и Ла Джемледен.
Budak yok bitti. 100, 200, 300, 400, 500. Celi ile Esi'den 500 lev para geli. Sağ olsunlar, var olsunlar. 2, 4, 6, 8, 100, 120, 140, 160, 180, 200 lev para. Aynur'la Moyrak'tan sağ olsunlar, var olsunlar. 100. Да. Пауза там. Без музыка ще бъде. Без музыка ще има. Почивайте оркестър. Музиката да почине малко. Айде, почивка. 100. 200. Елиф Левсейнден. 200 лев пара гели. Сао сумнар, варо сумнар. 100. 200. 300. 400. Ахмет Лепепиден. Сао сумнар, варо сумнар. 100. 200. 300. 400, 500 leva. Günaydınla Acer'den. Sağ olun, var olun, kesenize bereket. Bereket. 500 lev Asan'la Eli'den, Marmaris'ten, Slınçev bıraktan. Sağ olun, var olun, kesenize bereket. 100, 200, 300, 400, 500. Asiye'yle Raşko'dan 500 lev para geliyor, sağ olsunlar, var olsunlar. 100, 200, 300. İbiş'le Kava'dan 300 lev para geliyor, sağ olsunlar, var olsunlar. 100, 200, 300, 350. Günaydınla Cici'den. Sağ olun, var olun, kesenize bereket. 20, 40, 60, 80. 100, 150, 200, 250, 300 leva. Sevdayla Meço'dan 300 lev para geli. Sağ olsunlar, var olsunlar. 100, 200, 300. İzmir'le Mirem'den sağ olun, var olun. 100, 200, 300. Semayla İsmail'dan sağ olun, var olun. 100, 150. İskoyla Fethiye'den sağ olsunlar, var olsunlar. 50, 100, 150 euro. Nefseyle Ahmet'ten od Frizork'ta 150 euro idvat. Живи и здраве да са. 100, 200. Açeyle İsko'dan 200 lev para geli. 100, 200. 20, 40, 60, 80, 300 leva. Aslan'dan Açı'dan sağ olun, var olun, kesenize bereket. 100, 200, 300 euro. Anife ile Mehmet'ten sağ olun, var olun. 200 euro, 200 euro. Emi ile Salih'den sağ olun, var olun. 300 leva od Nefize i Radomir. Živi i zdravi da ste. 100, 200, 300. Ayşe ile Celal'dan 300 lev para geldi. Sağ olsun, var olsunlar. 50, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 lev. Pepi ile Kemal'dan 300 leva. Živi i zdravi da ste. 100, 200, 300, 400, 500 leva. Sakinle Naime'den 500 lev para geliyor, sağ olun, var olun. Şimdi sonra gibi 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 150. Ayfer'le Rızgar'dan London'dan 150 lev para geli. Sağ olsunlar, var olsunlar. London'a selamlar. Ablacığım şaşırdın onunla. 20, 40, 60, 80, 100. Sebahattin'le Fethiye'den gene London'dan.
Tamam, onlar burada yaşıyor. 100 lev dedik. Sebahattin ne Fethiye'den? Bunlar senden. 100. 200. 300. 400. 500. 600 lev para. Türkan Namorski'den 600 lev para. Kıymet ablamın en iyi can dostu arkadaşından. Sağ olun, var olun. Nülüfer'den 150 lev. Türkiye'nin tizesinden Hanife'den. Sağ ol, var ol ablam, kesene bereket. Köşü ve prensesi. Sto, dvesta, trista, četristoten. От кого пристигат тези пари? От Слънчев брак, от колегите, добре ли име нямате ли? От кого? От Петя и? От Петя и Иван? От Петя и Иван и Гуаната? Пет. Живи и здраве да сте! 300 евро от Владо Стрелбищата пристига. И 100 лева от неговия син, който работи цяло лято. Мерси, живи и здрави да сте. Тук има една специална картичка. Предполагам, че вие сами ще се дарите ли? Няма да мога да я пусна, защото ще се променят нещата. После ще прече. Затова не я пусна. Ще се разваля. Къде този късмет? Да, картичката отделно. 500 лева от кого пристигат? От семейство Тодорови. Живи и здрави да сте. Господ повече да ви дава. Тук са 500 лева. От кого пристигат тези пари? От семейство Василеви. 500 лева. Господ повече да ви дава. И се по такива места да насъбира. С много любов от семейство Яни и Марияна. Приятели на Кера и Халил. И Леляна и Цито и Вонка. 100, 200, 300, 400, 500 лева пари. Живи и здрави да сте. Айцелле, Орхандан, Слънчев Ракан и Кюз Евро. И Кюз Евро. İki yüz lev geli Galayla Asan'dan. Sağ olsunlar, var olsunlar. İki yüz evro. Adaletle Levent'ten. Sağ olun, var olun, kesenize bereket. İki yüz lev. Müşerefle Lütfi'den. İki yüz lev para geli. Sağ olsunlar, var olsunlar. 100, 200, Robi ile Pembe'den 200 lev para geliyor, sağ olsunlar, var olsunlar. 100, 200, İsko ile Kanarçı'dan 200 lev geliyor, sağ olsunlar, var olsunlar. 100, 200, 300, Koçla Pape'den 300 lev para geliyor, sağ olsunlar, var olsunlar, keselerine bereket. 100, 200, 300, 400, 500 lev para.
Şaban'la Nurcan'dan sağ olun, var olun, kesenize bereket. 100, 200, 300, 400, 500. От Йоско и Милена 500 лева идват. Живи и здрави да сте. İkizlev Salih'in kızından. Sağ olun, var olun. İkizlev de ailenden. Sağ olun, var olun. Kesenize bereket kızlar. Sto. 200. 20. 40. 60. 80. 300. 320. 340. 360, 380, 400 лева. На имейле изкодан 400 лев пара гели и са олун вар олун кесенезе берекет. 100, 200, 300 лева. Мустафайла Джеджеден 300 лев пара гели и са олун вар олун. 100, 200, 300 лева. Elif'le Mustafa'dan 300 lev para dedik. Sağ olun, var olun. Slınç'a bırak parası. 100, 200, 250 euro. Ürmüz'le Kaşkavali'den 250 euro. 100, 200, 300. Zarçeyle Ali'den 300 lev para geliyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. İçu darava 300 leva. Kolega Tananaşe İçu Çınçı'ya bırak. Necmin ne? Lena'dan 150 euro. Ne muşlu da duşlu da dorati spratili s podaraka. Албена Искрен от Англия 200 лева. Поздрави на Англия. 100, 200, 300. Розиеле Данчодан 300 лев пара гели. Сао сумнар, варо сумнар. 100, 200, 300, 400, 500, 600. Ahmet'le Vesi'den Polşa'dan bürçetlerine selamlar olsun onlara. 100, 200, 300, 400, 500, 600. Ahmet'le Safet'ten 600 lev para geliyor. Gene Polşa'dan sağ olsunlar, var olsunlar. Kucak dolusu selamlar onlara da. 50, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 lev. Otme koji radi 700 leva idvar. Živi i zdravi da ste. Biranga se kaldamo unutmalo ono. Ima li nekoj koji to da sme go zabravili? Ima li nekoj koji to sme go zabravili? Оркестъра да вземе своето място. И така, ако обича моята колежка Радослава да заповяда, първо ще направим една девятка и след това пожелание нещо от Радослава. Thank you.
малко ефекта, благодаря ти. И така, това е за моето семейство и за всички на дансинга. За водача на нашето събитие. Айде, е! И за таткото. Семейство и Господ много ти е дал. Имаш страшен капитал и си гордостта на нашите деца. Ти замеси всичко, всичко на света. Щастлива съм, че аз съм твоята жена. Лева идват от Англия, ама от кой от Англия? От Стефан и Рай. А само от Рачето идват 500 лева. Живи и здрави да сте! Кво да бъде како? И да продължаваме и дай нас валили и много специално ла, колеги. От Степан за Ицо! За младото семейство, нека бъде живи и здрави! За цялата готина сватба! Ми дай на свалили камере, манчорари, бойка мокне, ма да горо по добро бе. Ми дайте дикен, а чинам чорори. Йепе, за малото семейство. Шумто девлея, висока пена, бешуше тая, тук е базе, шумто девлея. Висока пена, между жета я, тук е базе. И дай на свалили камерел, манчорари, войка мокел, вода дора, вода проме. И дай да дикел, и дай да дикел, а чиня, чорори. Сто, 200, 300, 400, 500 идват от Стефан. 500 лева идват от Стефан, жив и здрав да е Господ повече да ви дава и се по такива мероприятия да насреща. За бати Христо! Айде още едно, още един хубав кичек да чуеме. О, чакай малко. Искам да попитам за последно, да не сме изпуснали някой, който иска да дарява, а пък не е дарил. Качърма Аламбиранга сена, дак сена верме Мишолсун. Тогава, от сега нататък започва купона. Айде, рей. Не искаме никой да стои по масите седнал. Седнали хора да не виждаме. А, така, и аз сега. Нека кела, нека кела, опа, опа, са ни на пене на айтон, да. Соло. Юрмис. Окей.
Шефе. Колега, продължаваме конкуренция, много специално. Имаме даряване, да. Елли, юз, икюз, ичюз, дъртюз лев пара. А за кашкавалето, Юрмис дава на кашкавалето, не съм могли да отидат на сватбата, и им дарява 400 лева пари. Живи и здрави да са. И така, последно, има ли, няма ли? Банка де се каса затваря. Айде от тук нататък следва яко разбивация. Солки. Los Argelion, hoy te anuncia moderno. Nega que lo, nega que le lo, oh, oh. Sarine pelena, oh, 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 oh. Digo, dile, Los Argelion, hoy te anuncia moderno. Concurrencia, tu concurrencia. Bandilera, sai, sai, no, y padera. Ya, baby. La beba iradi e cari quien sale samo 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 age me cagué le lo popo salire bene noi do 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 digo dile la Sargelion, hoy te anuncia moderna. Digo que lo, digo que lo, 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 lo. Sarine pelena, hoy to, to, to. Digo, dile la Sargelion, ay, que come, uzi. Concurrencia, dale, va, que concurrencia. Valimela, sai, sai, no, y panela. Ya, baby, cagui la vela, mira, aquí. Somos, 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 yeah. ¡Ay, que
Айде, Рикове! Сега малко по-бабничко, оригинално за всички играещи! Чао! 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 Мариковице! Енергията, една златна паричка, оригинално. Айде, Яша! От чичото за племенника, оригинално! Бащата за този хубав кофон. Я жежа! От осарен поздрав за младото и най-късно семейство. Отпусни се, отпусни се малко, а да здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко, а да здраве и да ни е сладко. Да и да видя върти се малко, а така да е малко надясно. Тази вечер умора няма всички на крака, върват главоните до сутрита. И така, а така да е малко надясно. И тази вечер умора няма всички на крака, балоните до сутрита, майко до сутрита. Дай да видя колко ти било, завърти се малко. Ирина, поздрав е само за Марти. А така, да-да-да-да-да, майко до сутрита. Солвърбани оркестъра, благодарим за поздрава много. Благодаря ти, бате. Айде сега отиваме на дансинга. И така, солвърбани. Солвърбани, солвърбани, солвърбани. Продължаваме с Кабадан и след това правя приториса. Благодаря ти.
dobar originalno. Ajde, ako želi go band. Поздрав. Не мога 2-3 поздрава наведнъж. Мога да бъда извинен, ще ти се обадя. Оно ничин, сен душара. Браво! Ей, Хачко! Айде! И сега, само правя тази двойка и след това идвам при тебе, нали така? Браво! Значи капарото после. Айде, че за друго се задържахме. Хачко, чок поздрав, Алиса! Душаричка, не жам се ни! Thank you.
roşe variyot kuma. Sumar dinakı su sumeş to. Сега правим най-новия кичек, Каба Рико. Това е най-новия кичек на оркестър Рико Бен. Дайте ми Солдиес, момчета! Двамата, Хачко. Как ще го извисиме, не знам.
Hajde to vidi Hačko. Hajde Hačko. Še li smisli? Eto ga je vrati. Ja. Отвътре, сега поздравявам оригинално Зетя! Айде, Зетко! Специално за тебе чарало Аваса! Айде, Рикове! Оригинално отиваме при Зетя! Значи аз съм тука, ти си тука! За най-добрата сватба. Те 22-ра. Най-добрата сватба. За 22-ра. И за булката. Я папир кюзер, ала и сиром си се. Ей кюзер, дама от кимде. Ей кюзер, дама от кимде. Ей кюзер, дама от кимде. Чо? Ей кюзер, кини кимде. Stop, stop. Gelini damadı sevmeyiniz mi siz? Ses çıkmayın. En güzel damat kimde? En güzel gelin kimde? Od semeystvo. Od semeystvo Ivalinovi. Specialno za mladote semeystvo. En güzel damat kimde? Aşk olsun. Evet. Haydi takacak paralar. Patlat duşanları, o da bulak kay.
aslan, aslan anacım, aga! Canım anici, aga anici, canım anici, aga anici. Haydi, haydi yaşa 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 yaşa. Yaşa bana güzel aga. Haydi yaşa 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 yaşa. Yaşa bana güzel aga. Açıl bir tüm yollar.